Не очаквах толкова с разхода му удари. Здрасти, приятели! Отново сме тук с Chili Hills и чаленджа на Краснодар Барбершоп. Тук сме с нашия клиент, който по време на посетичката прецени, че иска да опита чушката. Пробва ли си до сега нещо толкова люто? Не. Какво люто си хапал до сега? Тия нудълите на Булдак. 2015. Аз предлагам да не губим времето на нашите зрители и директно да минаваме към опита. И чушката пред камерата. Може всички да видят за какво става въпрос. Нека опиташ. Направо цялата наведнъж. За първите 10 секунди от 1 до 10. Да, сега е 2 или 3. Добре, трябва да глътнеш чушката и като си отвориш устата и покажеш, че нямаш нищо, почваме да засичаме минутки. Добре. Какво викаш на Булдак? Те людички ли бяха сравнение с това, което е в момента? Нещо такова бе. Лично от Chili Hills това хабанеро много ми лети, направо... Ya había subido la marea. ¡Tú! ¡Había subido la marea con triple paella! Добре. Какво би посъветвал всички, които до момента не са опитвали и искат да опитат от чушката? Да го пробвате. Минаха 2 минути. Честито, заслужи си една безплатна пострижка от нас. Благодаря ви. Чак само да пусна с малко автършип. Люто ли е още? Все още държа. Не очаквах толкова с разхода му удари. Доста люто. Направо тук е стръпна всичко.